Можете да посрещнете тук дори коледните празници, така че заповядайте да го видите. Христо, какво е ти любимото място в този прекрасен дом? Любимото ми място в този прекрасен дом е холът с всичките негови кътчета и подкътчета, защото те са доста. Каква твоя мечта сбъдна в този дом? Не бих казал, че е мечта, но едно от така големите амбиции на мен и екипа беше да направим бежово, сиво, черен апартамент, интериор, който да не бъде скучен и да не бъде банален. Мисля, че се получи. Какъв човек си представяш, който ще се чувства тук като у дома? При всички положения смятам, че човек, който ще е бъдещия ползвател на този имот, ще е човек, който е много нати с природата, който харесва хармоничното, харесва тишината, спокойствието и според мен това ще е човек, който е много пътувал и е виждал много по целия свят и човек, който ще оцени този спокоен и стилен интериор и тази прекрасна локация, разбира се. Като закупи този имот, кое беше първото, което реши да направиш или да промениш тук? Със сигурност проекта беше първото, с което се захванахме с екипа и всъщност направихме така, че хола е супер отделен от трите спални, така че в хола да могат да се случват много неща, човек да може да си кани гости, партньори, клиенти. Това да е едно много представително място, същевременно много уютно и същевременно по никакъв начин да не пречи на хората, които са в стаите. Целият апартамент е напълно завършен и всичко, което трябва да направите е просто да донесете кърпи и пантофи.